Господин Тунчев, първо да припомним колко са общо новите футболисти, които стартира локомотив сезона и комплектован ли напълно отбора за сблъсъка с Лачо? Към момента имаме 3 или 4 нови футболисти. Има и, разбира се, на проби, които бяха при нас. Ще преценяваме, за тях още не сме решили. Матча в четвъртък ще покаже. Няма да бъде лесно. Със сигурност очакват ни доста работа. Все пак 6 основни футболиста ни напуснаха. Нужно е време, за да може да подобриме комуникацията вътре в отбора. Успяхте ли добре да разучите съперника? Чуха се доста неласкави неотехни щаб за Пловдив и за Локомотив. Да, наблюдавахме ги. Надявам се така да намериме още записи от контролните срещи, които са играли. Така, доста е трудно на този етап. Не предават мачовете, не може да намериме откъде да намериме записи, но от това, което сме гледали от предишния сезон, аз не вярвам, че кой знае какво ще променят. Да, разгледали сме ги, но всеки има право да си говори каквото иска. В този двубой, последната контрола, не допуснахте за победа в своята врата, така може да кажем, че защитата така напълно комплектована и подредена за новия сезон. Радващо е, че не допуснахме гол. Така, всяка една суха мрежа дава самочувствие на отбора. Има още доста какво се работи, има доста какво се желая от защитата. Пак казвам, нови хора влизат. В сравнение с миналия сезон ще ни бъде нужно време, за да може така комуникацията, пак се повтарям, да бъде по-добра. И последен въпрос, обобщение, доволен ли сте от подготовката, която направихте? Направихме добре, така доста тежко тренирахме, разбира се, и през тази седмица, така имаше доста голяма мора в момчетата, някои пропуснаха така началото на подготовката, тези национални състезатели, други имаха леки проблеми и така малко има поизостанали, но се надявам, че в течение на мачовете така ще успея да възвърна тази форма, която имах преди. Словачко, имате ли слабо място? Имате, разбира се. Всеки отбор има слабо място. Ще направим всичко възможно така да използваме това нещо и да ги усърниме. Играчите на проби? Още решаваме. Още не мога да кажем 100%. Един я пристигна днеска, така че твърде малко време имаше, за да мога да дам крайна оценка.